И може би с все сила започна и в България да навлиза така практиката за избелване на зъби, тази разкрасителна процедура, към която вече все повече хора прибягват. Доколко обаче тя е полезна, безвредна, ефикасна и така нататък, ще си говорим сега с нашия гост, зъболекаря Младен Камбов. Добро утро! Добро утро! Редовно ли правите избелване на зъби? Редовно, да, мога да кажа, че правя редовно. Разбира се, всяка година си има моменти. Преди абитуриентските балове това си е хит. Така ли? Тогава е пиковия сезон. Тогава всички абитуриенти искат да си изберат зъбите на куп. Разбира се, разбираемо при тези случаи. Така ми се струва на мен, че сякаш през последните години, специално за България говоря, не за, разбира се, за западния свят, където отдавна това си е така доста масова практика, но в България ми се струва, че също така доста често почнаха хората да се интересуват, да прибягват до това нещо. Вашите наблюдения такива ли са също, че има така ръст на желанието за тази процедура? Определено има засилен интерес. Всеки иска да има красива и бяла усмивка. Въпросът е човек да си прецени това какво желая. В смисъл, дали желая да рискува с система, която не е под наблюдението на зъболекар, или желая да се довери на конкретен човек. Вече възможностите в днешния свят са много, как се казва. В такъв случай нека да поговорим малко за А-то и Б-то, както се казва, за различните системи на избелване, за това доколко всяка една от тях е ефикасна и безвредна съответно. Системи на пазара много. Ако трябва да говорим, почва се от избелващи пасти за зъби, които имат... В аптеката, примерно. В аптеката те имат минимален ефект, в интерес на истината. Започне се с продукти, които се продават отново свободно в аптечния пазар, които са с по-ниска концентрация на водороден прекис. Мине се към домашни системи за избелване, които са под лекарско наблюдение, зъболекарско наблюдение говоря, в домашни условия и такива, които се извършват в зъболекарския кабинет. Разликата между всички тези манипулации е единствено в концентрацията на избелващия агент. Тоест, дали ще е в домашни условия, дали ще е в кабинета, избелващия агент е един. То е водороден прекис или някой от неговите производни, или карбамиден прекис. Но зависи от концентрацията. Но концентрацията е тази, която определя скоростта на избелването всъщност. Така че пациентите избират, ако искат инстантен ефект, т.е. моментално да имат бели зъби, се доверяват на някой зъболекар, това нещо се случва в рамките на час и половина, те си тръгват от кабинета с бели зъби. Резултатът не е по-различен от този с домашната система за избелване. Просто разликата е във времето. Разликата е във времето, докато тук вече се спи с едни шини, които са изработени индивидуално за пациента в лабораторни условия. Резултатът се постига за около 10-12 дни, въпреки че ефект има още след първата вечер. И това държа да го отбележа, но той е кумулативен, той се натрупва в рамките на следващите дни. Предполагам, разбира се, че има и значение цената, т.е. цената също понякога определя към кой метод ще прибегнем. Предполагам, че към домашно избелване, макар и под наблюдението на стоматолог, може би е малко по-евтино от това да си го направиш екстремно за един час в кабинет. Така е. Цената се определя. Тези има много вече системи, които се продават и по интернет, и в аптеките. Разбира се, разликата там е, че те са с доста по-ниска концентрация. Там този начин на избелване крие известни рискове, защото когато говорим примерно за избелващи шини, тези, които са направени в зъболекарския кабинет, са индивидуални, т.е. те са направени за конкретния пациент. Докато тези, които се продават, как се казва, над щанда, са едни и същи за всички. Има ли такива, които се продават под щанда? Тоест нещо, което е много агресивно, което не е много сигурно, но все пак съществува на пазара? Аз лично не съм чувал. Сигурно има. Не съм чувал, не мисля, че хората биха искали да рискуват с такова нещо. Така е. Тези, които се продават в аптечната мрежа, са с доста по-ниска концентрация. Риска при тях, ще ви кажа какъв е, тъй като това става въпрос за лентички или за шини, които полепват по зъбите. Когато те не полепнат добре по зъбите, може да се получи едно недобро или нееднакво оцветяване на всички зъби. Така че там хората рискуват, вместо да постигнат ефект, да си докарат по-скоро дефект. Доколко безвредно е избелването на зъбите? Избелването на зъбите е безвредно, мога да кажа. Категорично мога да кажа, но ако е под наблюдение. Много така недоволни коментари чета из интернет и се притеснявам, примерно, да отида да си направя такава процедура. Съгласен съм, че има такива мнения и те не са без основания, разбира се. Ще ви кажа какви са проблемите, които могат да бъдат получени при една такава процедура. Най-често това е чувствителност на зъбите. Която си е
вродена или получила Не е се... вродена, не е вродена. Тя се Последствие. получава вследствие на самото избелване, Аха. но то е съвсем преходно. Тоест, когато се прави под наблюдението на зъболекар, това нещо може да се контролира. В моята практика тази чувствителност не е продължава повече от един ден. Разбира се, степента на чувствителност е нещо, което е субективно. Варира. Да, за всеки пациент. Това, което мога да кажа със сигурност като противопоказание за хора за избелване, това са хора, които имат тънък емайл, хора, които имат изтрити зъби, т.е. стискат зъби нощно време и са си изтрили емайла до степен, до която вече се показва дентина. Добре, но това може ли да се разбере предварително? Примерно, когато пациент дойде при вас, можете ли вие да му кажете, вие не сте много подходящ за избелване на зъби, защото емайла ви е тънък, защото и всякакви други причини? Ние сме на първо време лекари, ние сме се клели, как се казва, в Хипократовата клетва. Затова първата ни работа е да не вредим на пациента. Дай Боже всички да са като вас. Защото съм сигурна, че има и такива, които са толкова грижовни. Има и такива, не ги коментираме. Да, няма да ги коментираме. Но когато има такива пациенти, ние винаги коментираме евентуално какъв ще бъде крайният резултат, кой би бил най-добрият метод за това нещо, дали има някакви противопоказания. Сама разбирате, че ако има някакви пломби, примерно по зъбите, особено във видимата област, те не биха могли да се избелят. Ако има коронки, ако има фасети, каквито и да е възстановявания, те не биха могли да се избелят. Тоест, бихме постигнали една разлика между конструкциите и естествените зъби, която не би била естетична. Това нещо се коментира с пациента преди да се започне съответната манипулация. Почистването на зъбния камък е една задължителна манипулация, която трябва да се прави преди избелването на зъбите. Затова ние не искаме да избелваме плаката. Тя пречи. Тя се акумулира върху зъбите, върху местата, които ние искаме да избелим. И тя всъщност не ни дава да постигнем максималния ефект на избелването. Да не говорим, че това е профилактична процедура, която всеки трябва да прави веднъж на 6 месеца. Точно исках да ви попитам всъщност колко време трае този най-хубавия ефект от избелените зъби, на които се радваме. Само 6 месеца ли е и колко често съответно можем да си избелваме зъбите? По принцип зависи от системата. Когато не е агресивна, тя може да се използва и по-често. Говорим за седмици дори. Но не е това целта. Тоест, не искаме да постигнем един резултат, който да запазим максимално дълго във времето. И това не зависи толкова от самата система. Тоест, ние постигаме един ефект, който искаме да запазим и той се дължи по-скоро на хигиените грижи, които полагаме за зъбите си, за основно и хранителния режим, който спазваме. Тоест, избягвайки отцветяващи храни, като буровинки, пиене на кафе, кола, червено вино. За съжаление има в списък и такива продукти, които искаме да не са там, но за съжаление да. И обичани от хората. Тоест, ако искате да имате бели зъби, не дейте да пиете кафе и вино и така нататък. Или ограничавайте ги максимално, да. Добре, а все пак, ако така човек не може да се лиши от тези неща, има ли някакъв начин, по който може да си поддържа така хубави естетически вид на зъбите и естествено да удължи ефекта от избелването на зъбите, въпреки че консумира тези неща? Вие не давате ли някакви препарати, да кажем, или по-специална паста за зъби? Да, има такива избелващи пасти за зъби, но по-скоро те биха могли да имат такъв по-скоро поддържащ ефект. Ако прекалявате с преди това споменатите продукти, по всяка вероятност ефекта няма да продължи много. Като цяло производител на системата, която при нас ползвам, дава ефект, който може да трябва до 2 години. Така че бихме могли да докараме до там. Аз имам лични наблюдения, в смисъл директни върху сестра ми, която всъщност ми е близо, как се казва, под ръка ми, как се казва, за да видя всъщност ефекта от това нещо. Но тя не си върна дори първоначалният цвят на зъбите. От тогава минаха повече от 3 години. В смисъл, кой първоначален цвят? Всеки... Естественият цвят, преди избелването. Преди избелването. И преди години, преди да се насложат. Преди избелването. Тя имаше един жълтникъв цвят на зъбите. Разбира се, това е строго индивидуално. Тоест при нея не е имало ефект, така ли? Не, напротив, при нея ефекта трябваше повече от тези 2 години. Докато има, но другото нещо, което никой зъболекар, никой производител не може да ви каже на избелващи системи, е, че какъв ще бъде ефект. Тоест, при някой една и съща процедура може да избели зъбите с 2, с 3 тона, при други с 8. Има ли случаи, в които общото няма ефект? За съжаление има и такива случаи. Да. Какви са тези случаи? Защо? Трудно, въпрос на индивидуалност. Не мога да ви кажа точно по нещо в структурата на самия зъб ли, или пък ако и в цвета, значи аз съм забелязал, има определен цвят, който примерно, само като го видя, мога да кажа
тук може да постигнем стане по-добър или няма резултат. да Да, мога да кажа по-добър резултат, но за което не мога да си заложа главата, разбира се. В смисъл мога да След твърдя само от предаването ще опита си. кажете и за моите зъби. Да. Като цяло имате хубави зъби, между другото. Благодаря. Така че това са нещата, които много индивидуално в тази посока. Има ли възраст за това нещо? Примерно под 18 години не се препоръчва. Сега... В зависимост от зъбите, доколко се видоизменят през годините, когато, примерно, все още е подрастващ организъм, да кажем. Така, значи по принцип ние целиме да бъдем, както казахме в началото, максимално безопасни за пациентите. Ние не искаме да им навредим. Що се отнася до лица под 18 годишна възраст, правило се и сигурно ще се продължи да се прави. Сега има една нова европейска директива от Европейския съюз, която е обнародвана, т.е. тя трябва да влезе и в националното ни законодателство, че продукти, които са над 0,1% прекис, те не могат да се продават в аптеките свободно, а трябва да бъдат под лекарско наблюдение, под заболекарско наблюдение. 0,1% не звучи много. Изобщо. Тук говорим за тези избелващи пасти. Колкото съм чела, 50 грама или нещо такова са необходими за избелването? Или... Не е свързано с количество, по-скоро с концентрация в проценти. Най-силните агенти са от порядъка на 37 до 40%. Отново внимавайте къде и какво четете. Да. Информацията ми очевидно е грешна. Добре, все пак на мен ми се иска да така категорично да кажете, не се повлиява емайла на зъба, няма страничен ефект от деминерализация на зъба. Има деминерализация, но тя е съвсем временна. В рамките на един ден нещата се възстановяват на 100%. Набавя ли си зъба след това? На 100%. Нямаме абсолютно никакви странични ефекти. Пак ви казвам, добре е да се знае, че хора, които са имали чувствителност преди това, по всяка вероятност тази чувствителност ще се изостри по време на избелването, известен период след него. Нали? Но пак ви казвам, това е в много кратък период от време. Някакви съвети към вашите, така, може би, бъдещи пациенти. Говорим така по-обобщено, не само вашите, но по принцип хората, които желаят да си избелят зъбите, за какво да гледат, от какво да се позаинтересуват, каква информация да си набавят. Моят съвет е да направят една консултация с своя зъболекар. Задължително? Според мен е задължително. Пак ви казвам, избелването на зъби е нещо, което, как се казва, то не довежда до по-добро здраве. То, как се казва, не вреди, но не мога да кажа, че е полезно от тази гледна точка. Затова хората, когато имат някаква представа, искат да имат много бели зъби. Понякога нереалистично бели зъби. И затова е много хубаво да се консултират със своя зъболекар, за да се прецени до каква степен може да се избели. Дали това би било естетично, дали би било показано, защото ако имат, примерно, някои кариеси, които не са лекувани, това би могло да предизвиква болкова симптоматика при тези зъби конкретно. Така че консултацията с зъболекар според мен е задължителна преди една такава процедура. Не дейте да използвате продукти, които се продават в аптечната мрежа свободно. Не казвам, че те няма да имат ефект. Възможно е да имат, но въпросът е, че не знаете какви странични ефекти могат да доведат, за което не си заслужава риска. Между другото, вие сте, така усещам, много за избелването на зъбите, или поне не сте против. Но искам да ви кажа нещо, което ви спестих още от началото на разговора, че аз съм се интересувала при моя зъболекар от такава процедура и той каза по-добре не дей. Не знам защо. Попитах го, той каза по-добре не дей. Как бихте коментирали едни такива думи на човек, който също би трябвало да предоставя такава една услуга, от която също така изкарва пари? Разбира се, значи въпросът е чисто субективен. Въпросът е на разбиране на самия зъболекар. Ако беше вредно, ще бъде забранено със закон. Със закон. То не. Въпросът е да бъде... Като всяко нещо има и плюсове и минуси. Въпросът е да бъде в някакви граници. Аз съм отказвал избелване. Интерес на истината, с цел, че това не ми влиза в принцип. Тоест, не мисля, че ще се получи добър резултат. Преценявайки зъбите на хората. Мисля, че ще има опасност за пациента, което нещо не искам. Въпросът е отказано, разбира се, избелване на пациенти, които имат нереалистични очаквания. Някои просто искат, как се казва, да влезем в разцветката. Холивудска усмивка. Абсолютно кристално бели зъби. Даже искат да влезем в разцветката на бидетата. Това е изключително бял цвят, разбирате ли? Да, нереално бял цвят. Нереално бял цвят. Нещо, което трудно бихме могли да постигнем, камо ли да задържиме във времето. Така че в този случай вашия зъболекар по всяка вероятност не е привърженик на избелването. Аз също не съм страстен привърженик. Пак ви казвам, за мен е окей, когато пациента иска дадено нещо и това няма да му навреди, аз съм за.
Благодаря ви много за това гостуване. На мен лично ми беше много полезна информацията, която ни предоставихте. Надявам се и на нашите зрители. И аз ви благодаря.